Здравейте! Казвам се Андрей Илиев и съм съосновател и изпълнителен директор на Лидер Академия. Исках просто в няколко изречения да споделя опита ми от лекцията и от дискусията, която провокирахме днес, като гост към едно специално, мисля, училище за предприемачи, MBS, Mind Business School. Темата, която днес засегнахме, беше обърната към поколение Z, към младите, към техните нужди, нагласи и поведение, що се отнася до пазара на труда. Тази тема беше част от по-голяма тема. По-голямата тема всъщност беше HR стратегии и се получи много хубава дискусия. В крайна сметка това, върху което говорихме и основният казус беше, дилема беше сред предприемачите и бизнес лидерите дали да инвестират в млади хора, дали си заслужава, тъй като отнема много време, ресурс, енергия и след 1-2 години младият човек може просто да си е отишъл и да си инвестирал на празно. Или може би по-добрият вариант е да инвестираш в по-опитни кадри, които могат бързо да свършат работа и да останете доволни от всъщност резултатите. Истината в крайна сметка, нищо не е черно и бяло, е някъде по средата. И това, до което стигнахме така като обобщен извод, е, че естествено много зависи от индустрията, от сектора, от бизнеса, но развитието на младите хора и стратегия, HR стратегия, която включва развитие на млади хора като процент от общо наетите хора, е от изключително значение и е необходимо да стартира още днес, тъй като само след няколко години младежите от поколение Z ще бъдат основната движеща икономическа сила в България и колкото по-рано се започне, колкото по-добре се опознаят, толкова повече стойност и смисъл ще има за компаниите.